Здравейте, приятели! Готови ли сте за едно магическо пътуване в Чехия с Welcome Travel? Ще се разходите през приказните улички на Старе место и ще прекосите Карловия мост при Залез. Просто си представете, ще посетите Пражкия замък и катедралата Свети Вит, сърцето на историята и архитектурата. Няма да искате да си тръгнете. Ще се потопите в релаксацията в световно известните термални извори в Карлови Вари или Марианске лазне. Релаксът ви очаква. Ще откриете живописни градчета като Чески Крумлов и Телч. Културно наследство под закрилата на ЮНЕСКО. Всяко ъгълче е приказка. Всичко това в ексклузивен пакет с полети, хотел, екскурзовод и трансфери. Местата се запълват бързо. Резервирайте възможно най-скоро. Запазете своето пътуване сега на Welcome Travel BG и си подари приказния чар на Чехия. Остават последни места, не ги изпускай.